далечни земи, непознати живеел народ, тежко обречен със сурови правила, тъй жестоки. От хиляди лета се спазвал закон, който забранявал любовта. Тя била смятана за човешка слабост и глупост. Но никой закон не може да спре силата на човешките сърца. И така, в един ден, най-красивото момиче със светещи руси коси се влюбила в силен и честен момък с дълбоки сини очи. Те срещали се тайно, но светлината около тях виждала се тъй явно И зависта разбрала бързо. Тя имала очи навсякъде и осъдила техния човешки грях. убила любовта без право на милост, да бъдат откъснати две невинни бели цветя. Завинаги. На другия ден вятърът изпратил птица със звезд из целият свят за чудо на чудесата. Девойката с русите коси се превърнала в топлото слънце, даряващо светлина на всички в целият свят. А момъка със сините очи се бил превърнал в безкрайното синьо небе.